Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Малко нестандартен час, нестандартен ден, но това го изискват обстоятелствата в крайна сметка. Предполагам, че няма да останете разочаровани, ако останете следващия близо един час с нас. Стартираме с леко закъснение. Предполагам, че това няма да се отрази на разговора, на госта, на това да бъдете активни, така че почваме по същество, без да губим излишно време. На гости ни е един талант, който отдавна бях влязъл във връзка с него, но поради големия медиен интерес, който има към него, към това, което прави, нали, трудно се добрахме до него, пък и все пак е ученик. На гости ни е Радостин Чулаков. Писах ми Радовски и Илон Мъск, не знам доколко това ти отива, защото тези имена на Илон Мъск по едно време бяхте нарекли по друг начин. Стив Джобс. Да, Стив Джобс, така. Малко идват ли в повече на един 15 годишен младеж, който се занимава с компютри, с софтуерни продукти, мобилни приложения? Как така ти влияе, когато почват да те наричат с имената на най-великите в тази област или хората, които остават трайно отпечатък в това, което вършат? Да, ами първо да благодаря за поканата. Радвам се, че вече най-накрая съм тук. И за наричането на имената на големи личности, Бил Гейтс, Стив Джобс и така нататък, понякога ми е като плюс това, защото виждам, mm-hmm. че нали, е едно признание, но в същото време е отговорност, пък и знаете, искам да съм си Радостин. Бъдещия Радостин, а не бъдещия Стив Джобс или Бил Гейтс. И, нали, те са прекрасни личности, от които може да взимаме пример, но в същото време и имаме личен път, който също трябва да извървим. Не хубаво само някакво такова подражаване. Аз радо го възприемам по друг начин, понеже нямаме някакъв гений в тази област. В далечните години Джон Атанасов, който е създателът на част от компютъра. Да, първите компютри. Да. И може би нямаме такъв като него, затова търсим някаква съизмеримост с някой, който да направи нещо подобно като Джон Атанасов, поне най-малкото, което е. Аз дори сякаш се сещам, що да ни кажем бъдеще Джон Атанасов, да имаме нещо българско препознато, ма сега дума отваря. Сега да кажем на нашите зрители, че си на 15 години. Да, на 15 години. На 15 години, 9-ти клас, ученик в математическата гимназия, надраснал много, много, много хората, които се занимават с IT специалист, изобщо хората, които са в IT сектора. От село Барутин си, да го произнасям правилно. Да, защото... правилно, село Барутин. Да, Барутин, което е в Родопите, някъде горе на Доспат. Родопите, да, на 5-6 км от Доспат, на доста красиво място, доста чист въздух, гората, всичко прекрасно, прекрасни Родопи. Това влияе ли при положение, че е чист въздух и човек, когато се ражда в една спокойна обстановка, в една такава идилия природна, в която всичко е хубаво, няма стреса на големия град, няма ги тези натоварващо стресиращо детство. Човек може наистина в този момент да бъде спокоен, когато, защото ти почваш преди 6 години, значи бил на 9 години, да. Когато започваш да занимаваш това нещо. Доста малък. Затова, че няма ги удоволствие на големия град, ти тръгваш да се концентрираш, да правиш нещо, което аз не знам който е насочил и как така реши, че в един момент ще става от тебе компютър специалист, но ти можеш да разкажеш повече. Ами със сигурност го има и тези плюсове на по-спокойния живот и така нататък. Аз започнах като доста мъничък така с компютрите. Аз със всичко съм бил любопитен. И към телефони, и към неща изобщо не свързани с технологиите. Но когато получих първия си лаптоп, то беше един подарък, но беше доста така стар лаптоп. Но въпреки това ми беше интересно да влизам, да разглеждам какво може да правиш на него. Разглеждал съм настройките, даже понякога съм ги развалял, нали, от това любопитство да пробвам да видя какво ще стане. Много деца, като получат компютър и телефон и започват да играят за игри, да влизат в Facebook и да, нали, социални мрежи, но на мен тези не ме влечаха кой знае колко, по-скоро ме влечаха проби, грешки, да пробвам да виждам какво ще се случи и да разбера как работят тези неща. И така се запали моят първи интерес. И след това по една така малка случайност, Леля ми и нейния съпруг, те се занимават в сферата на програмирането и ни бях на гости една вечер. И аз така, още мъничък, нали, 8-9 годишен, ги гледам отстрани какво правят, малко така срамежливо. И ми изглеждаше като някаква магия. Те, нали, пишат там код компютърен, правят различни програми. И се получават, нали, в крайна сметка неща, които аз на моя телефон мога да използвам, но си нямам понятие как са направени и ги попитах, нали, какво всъщност вие правите, за да стане това нещо, за да започне да работи. И те ми показаха някакви първи стъпчици, ето тук отваряш, пишеш това, онова. Стана ми много интересно, запалих се, още тогава се запалих
и продължих да търся. Имах вече интернет и това ми даде тая свобода, нали, да влизам в интернет и да търся как се прави това, как се прави другото. И така доста сам с времето започнах да се уча. Съответно, леле ми и нейният съпруг, които те живееха надалеч, така че нямаше как да ми помагат постоянно. И аз трябваше сам да си ги набавям нещата. В началото ми беше доста трудничко, даже защото особено когато става въпрос за компютъри, много от нещата в интернет са на английски. И аз тогава като мъничък, нали, от родовско село, не знаех английски и така покрай ученето на програмирането, на компютрите, научих и английски и станах една доста така самостоятелна личност, която да може да си намира сам това, което търси, което иска да знае и така нататък. Той английски вече се стана толкова настоящ и толкова важен при компютрите, че някой път като ти направят някой от Windows или от някой продължител на български почва вече да те дразни малко, защото вече става неестествено. Да. Или вместо десктоп пише работен плот или някакви такива термини, които дори тези, които не владеем перфектно езика английски, почвам да ни става малко така деструктивно, като почнем да работим на лаптоп. Да, аз си го държа на английски. На английски, да. Нали? То няма как, да. И когато дори някой, нали, да ми пусне нещо на български, аз си го сменям първо на английски. И това в началото ми беше полезно, че ги разучавам нещата, а сега е вече по-скоро, нали, така ми харесва. А като се занимаваш с IT сектора, повече приятели ли имаш или повече хора, които ти завиждат и казват, бе, това момче няма ли си друга работа на 15 години? Какво на 15 години си сега? Ти започваш, когато си бил на 9 години. Смяташ ли, че разбират, че вие си дзет поколение, всички родени след 2000-та година с тези технологии? Смяташ ли, че има някакво разбиране от страна на приятели, айде на родители, те сте дали път с тяхно дете и те се радват, те са горди от това. Аз, между другото, гледах един репортаж преди време отново и ми направи впечатление, че много такива земни, истински хора, в които наистина само такива хора могат да родят такъв талант като тебе. Ще включим един зрител, после ще продължим, ако се запомниш въпроса. Да. Ало, здравейте! Ало! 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 Ще се радвам, ако нещо блокира да телефона. Да, след малко. Значи, колеги, ако някой говори по телефона или някой го остава от това. Няма значение. Не чуваме телефона, няма нищо. След малко, ако се включат, пак ще отговоря. Иначе, общо взето, има различно отношение към мен. Имало е отношение, особено в началото, когато те първа трябваше да се доказвам, да започвам и така нататък. И е имало хора, които така, ма ти сега какво правиш, ама защо го правиш, даже са ми казвали, ма ти играй си, използвай си детството, нали, малък си. Нали, въпреки, че този съвет може и да има положителна страна, но на мен ми го казваха едно такова отрицателно, все едно отричат това, което правят. Но с времето, когато започнеш, нали, да постигаш неща, които те дори не могат да си ги представят, хората малко започват да обръщат думата и вече в момента има и доста хора, които се възхищават. Аз дори водя школи в училище, които пък мои са ученици. Сега вече в Пловдивската математическа гимназия, там обществото е по-така подбрано. И, да, по-лично в тази област, това е ясно, да, няма как да в тази област, да, и там се събираме, имаме общи интереси, говорим си, така че и в тая насока има някакъв градеж, за което се радвам. А добре, нали, човек преди да влезе в детайлите на програмирането, смята, че всичко е телефона, някаква даденост. Преди да знаеш, че това са едни програми, че това са мобилни приложения, софтуерни продукти и така нататък. Как възникна така желанието в тебе ти да надграждаш, защото запълваш един телефон и да разбереш, както ти каза, нали, откъде да чувъркаш копчета, което произлиза. В крайна сметка, в един момент човек разбира, че това са неща, които някой трябва да ги създаде. Кое предизвика в теб интереса да продължиш по-нататък? Вече ти да си човек, който да диктува нещата, ти да си новатора, ти да си човек, който да създаде новото нещо, което някой друг вече да ползва и вече друг да бъде зависим от този, в хубавия смисъл, зависим от този продукт, който ти създаваш. Винаги ми е било интересно, когато виждам много хора да използват едно и също нещо, нали, всички имаме Facebook профили, всички имаме такива неща и когато се замислиш, тези неща са създадени от други хора и тези хора са хора. И аз това винаги ме е удивлявало и съм си казвал, добре, ами значи, щом някои хора вече могат да създадат такива неща и те да са толкова използвани, защо аз да не мога също да създавам такива неща? И
Това ми беше моята отправна точка, нали, да започна не само да се интересувам от самото програмиране, но да започна и да създавам свои собствени продукти, сайтове, приложения, така нататък. Понеже си гостувал на страшно много места и доколкото така видях, разбрах, почти няма неща скрити до, това, до тази възраст, до която ти си създал, да не остане скрито, коментирано и така нататък, но понеже правиш така премиера в нашата телевизия, някои неща ще се сторят познати питани, но хубаво е, нали, да ги чуем от тебе, пък и в крайна сметка. Да, кажи. Да, тук искам само да кажа за това, което каза ти. Наистина, много от нещата, особено по-сериозните проекти, с които се занимавам, са наистина коментирани. Тук, да. Но искам да кажа и, че има много неща, които съм пробвал и не са се получили, различни мои идеи, които са се оказали, че не се получават и те също наистина не достигат до теб, до всички зрители. И това понякога поражда някаква такава иллюзия, нали, че аз правя нещо, то се получава. Медиите после да ми пишат, почвам да говоря по телевизията. Не е така. Има много часове, дни, до 2 през нощта, до 3, до които съм правил нещо, правил, за да се получи. И накрая не се е получавал, после съм почвал от начало. И така много пъти, докато накрая се получи, докато накрая, нали. Нещо, което да е завършен продукт и ще може да се използва добре. Разработваш изкуствен интелект, който разбира български език. Има хора, които не са изкуствен интелект, не разбират български език. Ти разработваш изкуствен интелект, който да разбира български език. Какво случва? Какво представлява това нещо и защо точно изкуствен интелект трябва да разбира български език? Да, има други такива платформи, които са за изкуствен интелект, който да разбира английски език и други такива езици. И тези до някъде платформи са поддържани от големите компании, от Google, Amazon и така нататък. И те се използват в бизнеса. Например, да кажем, имаш един уебсайт, в който продаваш някакви продукти и отдолу хората, които купуват, пишат коментарчета. Нали? Тези коментарчета са написани на човешки език и по принцип има маркетингови отдели, които ги изчитат, казват, с този продукт е перфектен, този има проблем, трябва да го оправим. Но все повече, като навлиза изкуствен интелект в технологиите, те започват тези големи компании, вместо да плащат на маркетинг отдели, да си създават програми, които, да кажем, те самите да анализират текст. Това е само едно от приложенията. Има още супер много разнообразни приложения от науката, образованието и така нататък, в които по една или по друга форма машините трябва да разбират това, което казваме. Защото ние си го приемаме за голяма даденост, как сега сме си седнали тук на бюрото, си говориме, но това на една машина да обясниш всъщност как протича твоята мисъл, това, което си говорим, е доста трудно. И когато става въпрос и бъдещето ще е в компютрите, бъдещето ще е в технологиите, те по някакъв начин трябва да се научат да разбират хората. И затова се създават тези платформи за обработка на езика, които започват от едно напълно научно ниво, от граматична гледна точка, от някакви алгоритми и така нататък, и се надгражда, докато се стигне до едно по-смислово разбиране. Тоест, машината да разбира какво всъщност казваме, дали това, което казваме, е положително, дали аз те хваля или пък те критикувам и така нататък. И такива платформи имаше за... Ама това приложение е свързано към платформата Азбук и Кисел, така ли? Да, Азбук и Емейл. Аз мисля, че е отделно приложение, не е свързано към Азбук, или то е свързано към платформата? Да, свързано към Азбукито, и то е альтернатива на някои така големи платформи, които са за английски език. Аз, тъй като преди време съм работил за други приложения, които пак свързват така гласово обработване, и тогава съм използвал другите програми, които са на големите компании, но те са за английски. И аз съм принуден, нали, да работя на английски. И си казах, защо пък да не го направим за български език? Тоест, ти го правиш за български език за тези, които не разбират английски, или който българин, който влезе в тази платформа, да може всичко да му е проведено? Ами... Кое от двете неща? По-скоро да може, нали, и компании, и организации, които по някакъв начин ще го използват български, да го използват в България. Но може и да са, нали, извън България компании, които имат интерес да се развиват в много страни и пак да... А добре, защо точно Азбук и ML? Какво означава транскрипцията ML и Азбук? И ясно, може би, защото е свързано с български. Да, Азбук е от българската азбука, а ML е от английски едно съкращение, което е Machine Learning. Machine Learning означава, нали, машина обучение, изкуствен интелект, това е акроним. Добре, това е демо версия, доколкото разбрах, нали, или не е още, всеки може да види докъде си стигнал, но не е още започнал всеки да го използва.
Как е при вас нещата стоят? Да, Азбук и Емел, което в момента хората като потърсят в интернет Азбук и Емел, могат да го намерят. А то уебсайта е наистина в една демо-версия, в която се показва малко повече от демо-версия и едно такова показателно на хората, на компаниите, които после ще го използват. Всъщност да видят дали ще им е полезно и какво всъщност могат да използват. Има още някои неща, които трябва да се доразработят, не е напълно финализирано. Но вече пък има интерес от различни хора да го използват и аз вече им го предоставям, така че до някъде е завършено, до някъде вече се използва и от тук нататък ще се актуализира, нали, ще се подобрява. Като цяло, когато правиме софтуер, наистина винаги и аз и с други приложения, с които съм се занимавам, разработвам, после пускам една такава тестова версия, в която подканвам хората, вижте сега, нали, тези, които ще го използват, после вижте сега, пробвайте го, кажете, ебе, това не ми харесва, за да може аз да го поправя, нали, и така, този процес в програмирането, официален, нали, бета-тестване, версии, които да са за тестери и така нататък, върху които после да може да се надгради. А доколкото разбрах, той има и друга функция, чисто граматическа, която доколкото разбрах, има екип, вие работите в екип с филолози, които по-дълъг текст могат да направи разбор, като да го направи по-кратък текст. Дори доколкото разбрах от твоя интервюта, може да слага и запетайки. Да. Това означава ли, че вие работите в екип с филолози, които са така на високо равнище, защото ти сега на 15 години, нали, колкото и да си гениален, а ти си такъв, нали, няма как вече, освен компютър, да знаеш и филологичните знаци и приложенията, така трябва някой по някакъв начин да ти бъде част от екипа или как се получава? Именно да, ами не може наистина, не може всичко. Аз, ако съм самия създател на платформата, занимавам се с разработката на програмите, компютърния код и така нататък, все пак има знания, свързани с лингвистика, свързани с български език, филология и така нататък, които трябва да ги черпя от някъде. Аз ги черпя доколкото мога сам, но в същото време имам и хора, които са ми помагали. Има професори от Българската академия на науките, от Софийския, Пловдивския университет, които са по един или по друг начин влезли в контакт с мен, с някои аз съм се свързал, други те с мен са се свързали. И така, на почти доброволчески начала, хората като видят тази платформа и си казват, хубаво е, че някой е започнал да го прави за български език и те с каквото могат с тяхната експертиза помагат. Било то като лингвисти, като филози и така нататък, дават ми съвети, тук това оправи, не е правилно, или пък тъй като пък понякога тези филолози не разбират от изкуствен интелект, да кажем. Mm-hmm. Има го обратната страна. Те ми казват, аз бих искал в програмата да мога да правя това и това. Аз им казвам дали е възможно и доколко е възможно. И така си взаимодействаме, за да може да се получи нещо повече от един ученически проект, нещо, което наистина да се използва по-широко и по-професионално. Тъй като изобщо науката за лингвистиката е много богата, е много разнообразна, в АБВ почта мисля, че има подобен текст, като напише на български, да може да ти го коригира, ако нещо, или ти подчертава грешните думи и ти дава опции за правилно написване. Има нещо доста на този принцип ли? Да, в доста програми вече има такива инструментчета, които ти показват грешните думи, показват ти някои препинателни знаци, които си пропуснал и така нататък. Да. Тук правим нещо, една идея по-сложно, защото да кажем, че грешната дума, имаш един списък с много-много думи, в компютъра се нарича, нали, база данни, и в тази база данни може да имаш 1, 2, 3, 5 милиона думи. Аз имам една база данни с 5 милиона думи, но от тези 5 милиона думи той просто проверява коя дума е грешна, къде е правилната форма и я поправя. Това е доста, въпреки че става въпрос за голям обем от данни, все пак е доста прост процес. Малко по-сложен процес е, например, това с запетайките, които преди малко споменахме. Отново може да се направи лесна програма, която, да кажем, пред частицата че поставя запетая. Това е доста... Тези случаи, които са ясни, нали? Че, те са да, доста да, ясни, когато, да. И вече съществуващите инструментчета, те дори са някои от тях интернационални, т.е. за различни езици работи, защото си има един определен, нали, едни определени граматични правила, пред които правят някакви поправки и така нататък. И тук реално идва ролята на изкуствения интелект, че не всички граматични правила са едно плюс едно, нали, проверка, сметка и така нататък. В български език и не само, имаме сложни изречения, подчинени изречения, които трябва да схванеш самия смисъл, за да разбереш всъщност коя част е главната, коя е подчинената, да кажем, в едно изречение. И тогава
иди му обясни на компютъра какво е сложно и просто изречение и така нататък. Добре, да, Радо, това не обезличава ли труда на филолозите и не правиш ли твоите съученици и настоящи и бъдещи ученици по-мазиливи? Тоест, аз ако имам такова приложение, някак ще ми е по-лесно, пише едно есе, защото сега е вече модерно, особено тая онлайн формата, си пише есе, пише го есето, пускам го на твоето приложение, пускам го на азбуки, показвам и всичко и всичко, окей, цитай роза, защото те така и иначе и образованието вече отива лека по лека и след този вирус, нещата ще отидат нататък, че вече ще бъде балансирано между онлайн и присъствено, като в ползата на онлайна вече в течение на времето ще стане почти изцяло онлайн. Има го това, аз и преди да се захвана с азбуки, ML, виждах като се появяват такива, започнаха първо с математически приложения, да се появят едно приложение, нали, което да ти решава уравненията, неравенства и така нататък. Подобно, да. И видях как, нали, учениците започват да го използват, за да си пишат домашните, за да си таковат. Така че, всъщност, зависи как го използваш, защото тук говорим за една платформа, която освен от средностатистическия човек, който ще използва, нали, да си проверява нещо свързано с езика, тя ще се използва и в други продукти на други хора, на други компании, които са на пръв поглед съвсем различни от езика, съвсем различни от образованието, да всъщност изискват тази връзка между компютъра и човека да могат да си комуникират на някакъв език. Колкото да учениците, между другото и студентите, след като познах демо сайта на Азбук ML, аз доста не очаквах, че това ще се случи, но се случи. Започнаха да го използват особено студенти по синтаксис на български език, не толкова ученици, защото то там дава доста специфични лингвистични правила и така нататък. Но в самото демо, което беше напълно идеята просто да покажа какво прави, а не да се използва широко, но започна да се използва така от доста студенти да си проверяват преди контролни или пък докато учат някакви различни характеристики там на думите и така нататък. И един ден по някаква причина техническа ми беше спрял сайта и започнах имейл след имейл от различни от цялата страна хора. Утре имаме контролно, утре имаме изпит, азбук имейл не работи, айде да го пуснеш, ти ли си го спрял? Ще се провалим, да, ясно. Да. Понеже се заговорихме за такива платформи, аз трябва да ти кажа, че в момента и дъщеря ми, пък и на мен понякога ми се налага, много ми харесва учи.се, не им правя реклама, просто го казвам, защото там вече са видеоуроци. Там просто е обяснено по начина, по който всеки един ученик иска да му бъде обяснявано в училище. Това, което липсва, индивидуалният подход, интересният начин на представяне на уроци. Така че Дарин Маджаров, доколкото гледаме, настъпил така дори и в Румъния, скоро гледам, че на румънски пазар са стъпили. Аз, когато те питах за това нещо, имах предвид, че който не иска да се научи, той никой няма да се научи. Точно това. Той няма да. Да, той ще използва сега, иска да се иска, научи, той ще се научи. Точно така. Така че една такава платформа, като която вече споменах, да не изпоменавам по-ново името, за мен така е много удачна, защото те също, когато дали имаше проблеми с учи.се в пандемията, защото потребителите, които тръгнаха нататък, блокираха системата, нали, но там вече е друго. Там е направено, може би, дали не използва тази ниша в българското образование, че не се използва достатъчно. Учителите демотивират учениците, за да може да един омагиосен кръг между ученици, частни уроци, школи и така нататък да върви бизнеса. Да, ако те преподават перфектно и има такива като Радостин Чулаков, няма да има нужда нито от платформи, нито от частни уроци, нито от частни школи и ще се изде бизнеса. Има хора, които преподават в училище и после след работно време отива в частната школа. Той човек смята, ще бъде еднакво полезен и в частното училище, където е финансово мотивиран различно, или от държавното училище, където гледа да се вземи болнични и отпуска и, нали, да възира, но както и е, това е. Именно. Но и малко трябва да се промени нагласите на родителите, защото не всички, но много родители си мислят, че пускаме детето на частни уроци, то става гений. Не е така. Ние напротив, ние когато пускаме на частни уроци, пускаме тогава, когато искаме да пропуснете ти ползи и знания, които трябва да ги даде самото училище. Да. И аз се вбесявам, когато ми се каже, даде майди, кое си дете отива, защото са подготвени на матура. Не казвам, виждам, защо ходите на училище. Именно. И на мен това ми казваха, защото аз влязах в математическата гимназия с доста голям резултат. Идвам от село Барфени. Те в началото не ме познаваха част от съучениците ми и учителите ми. И тогава стана въпрос, че ако, нали, всички без един-двама в класа са се подготвили за матурите, реално на частни уроци и така нататък, изведнъж аз идвам от село Баратин, отричайки частните уроци, казвайки не, няма нужда от това, можеш и сам.
И да, срещал съм се лице в лице с това въпрос. Трябва да кажеш на кмета на вашето село да сложи твоя лик в емблемата на селото, защото сега са покрай тебе Баротин, вече всеки чука в момента, ще видиш търсенията за Баротин, къде се намираш, ще бъдат много големи, което го казвам с добро чувство, не с лошо. Да. Предснявам се, тъй като закъсняхме, че няма да ни остане време за други неща да поговорим, за наградите, за други неща. Ще поговорим и ще върнем малко и към ML-а, само малко да разнообразим предаването. Доколкото разбрах, пък и един клип сме подготвили, ти участваш по някакъв начин, ще си кажеш по какъв, в фундация или как се казва, доброволец към фундация Усмивка за Африка. Разкажи само с едно-две изречения, какво е точно твоето участие и после колегите ще пуснат клипа. Моето участие в фундацията е най-вече поддържайки уебсайтовете им, онлайн присъствието им. Изградих техния всъщност уебсайт, т.е. нашия уебсайт, аз съм част от фундацията, да? В който хората могат реално да влизат, да даряват по кампании, свързани с Африка и така нататък. Понеже Даниел Делибашев беше в едно предаване вчера, колеги, ако го видят, то е готово само да го пуснем да видим една песен, която африканчета. Добър вечер, приятелю нас, добър вечер, другарю, добре душе, от нашия брат, добре душе, от другарю. Земли вон този глупатен една, волоса роза от мен, нека тя на ти нас кажа, ароматния си глас. За Балкана, за морето и за всички нас, всички нас. И когато приятелю мац, и когато другарю, си предвишник от нашия брат, си тръгнеши от другария. Вземи им този хубатен една, оласа роза от мен, нека тяна ти на фоня, за Романия си глас. За Балкана, за морето, и за всички нас, всички Да се върнем само малко към проекта Азбук ML. Интересно ми е това като проект, колко струва, как намираш спонсори, защото тази работа е твоята малко скрита. Така седи един човек пред лаптопът, штрака, прави програми, програмира софтуерни предложения, мобилни, но в крайна сметка това е безценен труд. Защото ние знаем вече и се научихме, че много българи вече предпочитат да работят за големи компании от България, от тях, на спокойствие, да обикалят света като туристи, но знаят, че получават добри заплати. Тоест, твой труд, как се заплаща, кой определя стойността на труда ти и кой финансира в крайна сметка тия предложения? Няма да питам точно аз Азбук ML колко струва, но как се случват нещата с финансирането, което е много важно. Да, наистина и има едно скрито нещо, което хората, които не се занимават така задълбочено с компютъри, не схващат, че самия проект, за да съществува, примерно, за да излиза в интернет, трябва да му плащаш хостинг, да му осигуряваш сървъри, на къде да работи и така нататък. Това са неща, които струват
доста. Особено аз букеме. Само да кажем хостинг, какво ще някой не разнаят кой е хостинг. Хостинг, да кажем, това е виртуалното пространство, което се качват всички клипове, видеа и така. Именно, пространство, което ти дават от някой сайт, за да можеш там да си казваш. Така, да. Аз трябва да си го платя, както плащам найем за апартамента, там как плащам найем за сайта, за да ми излиза в интернет. Но не само това, когато говорим, нали, за самото азбуки, AzbookML е доста обширна платформа, доста изкуствен интелект, изисква силни компютри. Какво имам предвид? С мощни процесори и така нататък, които да могат да извършват много операции и така нататък. И аз понякога също си наемам такива компютри, които да извършват някакви сметки за азбуки, за да тренират изкуствен интелект, които никак не са ефтини. За радост, през сайта на демо сайта имаме една страничка за дарители, през която, откакто започнах да го представим, не са много, но все пак има хора, които през дарения успяват достатъчно поне да съберат, за да продължи проектът да съществува, защото аз само сам няма да успея да ги покривам тези неща за много дълго време, тъй като са доста скъпички хостинги, найми на компютъри и така нататък. Но освен това, когато започна да се използва от компании, организации, които имат интерес по някакъв начин да го използват вече в своите продукти, в своята организация и така нататък, те предполагам, че трябва да си заплащат нещо, за да може поне да се издържат моите разходи, нали? Иначе самата идея беше по-скоро идеалистична, да имаме поддръжка за български език, не толкова да има печалба, но поне нещо, което да е да поддържа, да се издържа тази платформа. А има ли човек, който намира реклами по време на твоите приложения там, когато стартират, да се прекъсва, да се пускат реклами, както се прави по принцип в виртуалното пространство, или това на един по-късен етап не можеш да занимаваш с това? Не, тук говорим за един малко по-различен продукт, т.е. то не е просто ти да си го отвориш на телефона и да го гледаш и да ти излизат реклами. Разбира се, аз ако имам и този сайт, който ти можеш да си го отвориш на телефона и да го гледаш, но аз съм решил да не. Да няма реклами, за да не дразни хората. Основното финансиране ще идва от самите компании, които ще използват програмния код на AzbookML, не толкова самото приложение, което се отваря. То си е за хората да влезат да проверят нещо, но по-сериозно може да се използва част от AzbookML в друг продукт. Да кажем сега, една голяма медия, вестник, онлайн и така нататък. Вече виждам в много английски издания, имате едно бутонче Play, което започва да ти чете самата статия, но записа не го е записал човек, ами се генерира автоматично от компютъра. Нали, езика се чете от компютър. Ето така, те реално самите телевизии, издания и така нататък не са наели програмисти, които това да го направят изцяло сами. Те по-скоро използват такава платформа за обработка на езика, която просто се вгражда в техния сайт. И аз прилагам нещо подобно за български език, в което хора, част от техните сайтове, от техните други продукти да може да използват моята платформа за някакви тяхни продукти. Да, стана ми ясно. Аз за първи път чух за тебе 2018 година, мисля, че беше, или 2019, ще кажеш точно, когато казах 12-13 годишен българин Барутин разработва продукти с Google. Викам, какво става там? Google бяха ти обърнали внимание, да скажи за тази стъчка, какво случи там, докъде стигнаха нещата, какво точно си разработил, приложение ли, какво направи, продължава ли тази съвместна работа, как се работи с Google? 2018 година е било, значи, година. Да. И това има доста връзка всъщност с AzbookML. Сега ще ти разкажа защо точно. Аз попаднах на един конкурс на Google. Те тогава, 2016, мисля, че стартираха тяхното приложение Google Assistant. Нали, сигурно ги знаеш, задаваш му въпроси на приложението Siri и Google Assistant. Така, да. Той ти отговаря, казва ти времето, казва ти колко е часа и така нататък. И те бяха стартирали един конкурс, в който ти разработваш допълнения към тая тяхна платформа, за да стане тя по-богата, да има повече команди, които можеш да му задаваш. И, нали, имаше едно условие, мисля, че беше, примерно, ако това, което ти разработиш, се използва повече от 10 000 човека, които използват, нали, ти получаваш награда. И аз се включих тогава в това състезание на Google. Разработих няколко приложения гласови, които са част от Google Assistant, т.е. когато му зададеш някакъв въпрос, той ти отговаря чрез моето приложение. Имах едно приложение, което тогава беше още игра на шах, после започнах с по-интересни неща, вече гласови асистенти и така нататък. И в един момент те наистина събраха над 10 000 потребители. Всички? Или е отделно? Едно от тях, което спечели. Кое тях спечели? Казваше се
Cherry AI, мисля, че беше. С какво е свързано? Ами то пак е свързано с така изкуствен интелект, но малко по-ниско ниво от това, което в момента правя, който ти отговаря на въпросите. Тоест ти му задаваш някакъв въпрос, примерно кой е Алберт Айнщайн, той ти казва, Айнщайн е направил това, това и това, ама с глас. И ти за това казваш, че това ти е било основата, за да може после да се да именно, сетиш, да и да аз тогава трябваше да го работя всъщност на английски, защото Google поддържаха английски. Аз на по-късен етап, като си спомням за това, което съм разработвал и си мисля, искам да направя същото, или не точно същото, но подобно на български език. Но това, което те ми го дават там на готово, т.е. аз мога да използвам някакви тяхни програми за изкуство, интелект на готово и така нататък, които ги има за английски, но ги няма за български. И затова започнах пък Азбук и Емейл и двете неща са доста свързани. А иначе Google за самото 10 000 там потребителя постижение имаха една материална награда, която беше $2400 в ваучери. С която ти каза, че си купил компютър, доколко спомням тогава, или бъркам нещо? Ами с тях, да. С една част беше купил реинвестирал в компютър, да. За да мога да продължа да разработвам. Аз изобщо не съм ги харчил за нещо друго. Всичките за продължаване на други проекти. Дори след това, когато започнах Азбук, ML, AnyGo и така други приложения, отново контактувах с хора от Google, техни служители, които казаха, всъщност, ти имаш нашата подкрепа, дори можеш да използваш повече от тези 2400, предоставяха и още и така спонсорираха и извън състезанието и други проекти. Понеже, между другото, каза за AnyGo, но хората свързват с AnyGo. Кажи само някои думи, какво представлява AnyGo? AnyGo беше един друг проект, който работих най-вече миналата година, който вече така си използва от нормалните хора, от всеки човек може да го използва. Нали? Не е чак толкова сложен, колкото Азбук и Емейл, че трябва да някакви компании да го вграждат и така нататък. Ами е по-скоро едно приложение, което си изтегляш на телефона и представлява... То всъщност започна като един дигитален бележник, в който си записваш, примерно, утре трябва да се упражнявам... Като органайзер някакъв, да, мощ органайзер. Да, трябва да направя 2 часа упражнения, трябва това, онова и така нататък. И има подобни приложения, които са създадени за фитнес, за... нали, колко упражнения си направил и така нататък. Но... Колко калории, колко е било калории, да, и такива общи неща, да. Но нямаше, или по-скоро не ми харесаха тези, които имаше за нещо унифицирано. Тоест да не си само в някаква насока фитнес, само в някаква насока, примерно компютри, ами да можеш да си поставиш различни цели за, във всяка насока, да. И така започна AnyGo, след което пък реших, че освен, нали, когато започна пандемията малко така, че освен самия организатор, освен самия бележник, който да е полезен, така малко хората си останаха всички вкъщи, едно натоварено и си казах, че трябва да се направи нещо малко по-развлекателно. Затова в AnyGo добавихме няколко функции, които да може да качват хората видеа, снимки, как са си изпълнили реално целта, така да ги споделят с приятели. И стана едно доста интересно накрая приложение, което хората могат всичките да си го изтеглят от магазина за приложението, като напишете AnyGo и да го използват. Интересно е. Понеже Радо стартирам по-късно и не знам колко време ще ни дадат операторите и режисьорите, затова се преценявам, че някои неща няма може да ги кажем, затова да похвалим малко за неща, които ти самия си постигнал. 2-3 грамоти си ни донесъл тук, да ни кажеш всяка от тях с кое е свързано. Първо място, направление софтуерни приложения, нали така? Да. Математическа гимназия, Радостин Лазаров Чулаков. Лозанов Чулаков. Лозанов Чулаков, 27-29-11-2020. Кажи ни с първо тази награда, с кой е свързана? Взех си само трите грамоти, които са най-последните, да, за да са по-актуални. Добре, правилно си направя. Тази грамота, която ти показа, е от един ученически турнир Джон Атанасов, който е за информационни технологии, където си представяш проект, защитаваш се и се състезаваш с ученици от цялата страна. Спечелих първо място, както можеш да видиш, в страната. Предполагам. Там се представяше AnyGo, идеята за AnyGo и вече нали, на по-технически език, какво точно е направено и така нататък, което те си го оценяват от гледна точка на програмиране. А турнира, знаеш как се казва? Джонатан Асър. Значи ти си вече, ти си бълък си Джонатан Асър, вече в къде са нататък. Да. Така, добре, да видим другите две грамоти, които това е сертификат от хакатона Hack ALBG, който всъщност се проведе и сега в края на февруари. Кво означава това, да говорим малко по-наразбираемо? Да, това е хакатон, е състезание, в което на отбори пак се събирате и трябва да разработите отново някакво приложение, някакъв сайт и така нататък, каквото вие си решите. Но в много ограничено време.
Тоест да кажем, ако AnyGo ми е отнел една година, Азбуки ми е отнел една година и аз продължавам да ги разработвам, хакатона отиваш, ето 26 до 28, за два дни трябва да разработиш нещо и да го покажеш. А ти с колко човека беше в екип? В екип, екипите на този хакатон, на който е сертификата, бяхме общо 4, но аз бях главния, нали, капитан на отбора, който разработваше приложението, а другите ми съотборници се занимаваха с да го презентират, да го покажат, да му направят, нали, визия, дизайн, иконки и така нататък. И както може да видиш, спечелихме първо място. Това не го изобщо го казвам, защото и аз First Place пише тук. First Place, от, да. От 100 години, от 100 км се вижда. Добре, грамота, награда на Byte. Те има Byte и Noite, но първо за Byte да поговорим. Наградите на Byte за 2020 година е тук да видят нашите зрители за принос в развитие на информационните и комуникационните технологии, победител в категория младежка награда, представляващ се на Ростин Чулаков. Постави си най-хубавата грамота за накрая. Така ли? Да. Тази е също доста скоро, в края на февруари бяха наградите на Byte. Byte е българската асоциация по информационни технологии. Да. И те всяка година имат годишни награди, в които награждават по един изтъкнат човек, личност или компания в различни категории. Категорията са младежка категория, образователна категория, категория за най-успешна компания, най-успешна администрация. Така, 7 категории са, да. Различни категории, да. И аз бях номиниран в младежката категория. Имаше номинирани още няколко. Мисля, че те ми номинират по 3, но тъй като има супер много така ентусиазирани ученици, студенти, които се опитват, нали, по някакъв начин да се изявят. Имаше много кандидатури към Byte. Бяха номинирали нетрадиционно 4 за младежката категория, като повечето бяха, нали, студенти и така нататък. И присъдиха на мен крайната награда, която, нали, е вече за изключително голям принос в българските информационни технологии. Mm-hmm. Както можеш да видиш, тя всъщност е за Азбук ЕМЛ проекта, който е. А да, видях, че е за Азбук ЕМЛ, да. И така, тя, наградата Byte върви с една статуетка, която е като Оскар, нали? Те ги наричат българските IT Оскари, но не, нямаше как да ти я донеса, защото да не се щупи. Само друго да питам, какво е ограничението, възрастовото ограничение на младежката награда и тази ли награда трябваше да бъде връчена от президента, която не се състоя, беше онлайн или не, някоя друга? Да, президента по принцип присъства на наградите Byte и той награждава специалния принос и наградите той отсъстваше, да. Конкретно ограничения във възрастта, предполагам, те имат вътрешно в комисията, която оценява и номинира проектите, но техните правила не ги публикуват. И те, но нали, трябва да си студент или ученик. Не може ясно, да си, да. Примерно ти не можеш да се кандидатираш в младежка категория. Добре, да. Хубаво, примерът беше страхотен, каза това, което. Сега имаш една друга награда, която също искам да лауреат там на НОИТ. Национална олимпиада по информационни технологии. Да, тя е за 2020 година. Да не скажеш нещо повече за нея. Тя е ученическа, доколкото знам. Да, тя е ученическа. Там се състезават ученици. Там вече има ограничение. 9-12 клас. Като се участва в отново няколко различни категории. Защото, нали, проектът ти може да е мобилно приложение, т.е. за телефон. Mm-hmm. Проектът ти може да е за компютър и така. Има си различни направления. И направленията също така са съобразени с възрастта на учениците до 8 клас, от 9 до 10, 11, 12 и така нататък, нали, за да има някаква сравнителност между учениците. И аз тогава реших да участвам миналата година, 2020 година, с AnyGo на тази олимпиада. Но се записах в най-голямата възрастова категория, т.е. аз бях в 8 клас тогава, сега съм в 9-ти. Но се състезавах наред с 11-ти, с 12-ти клас, по едни и същи критерии, защото реших, че проектът е интересен, нали? Може да се покаже в по-сериозната категория. Както всяка една друга ученическа олимпиада, тя си има няколко кръга, областен, общински, национален, достигна до национален без проблем. И вече на националния кръг, след като мина защитата, имаше един доста интересен тест. Тестът за 60 минути, имаш 60 въпроса, доста трябва да имаш една добра обща култура по информационни технологии, за да можеш да отговориш в времето, което са ти дали, те доста ограничено. И в крайната класация от страната хората, които са получили оценка 6.00, които са принципно не повече от 10 за цялата страна,
нали, това са основно 10, 11, 12 клас, които си бяха в тяхната категория, и аз в 8 клас също бях лауреат с оценка 6.00 на НОИТ миналата година. Тази година, между другото, също мога да спомена, че пак ще участвам. И тъкмо този петък, миналия петък, беше областния кръг отново, след който пак предстои националния, който ще е сигурно през май месец. Така че се надявам тази година пак да се бъде лауреат. Понеже има 5-6 минути до края на предаването, искам да те питам, с по-специален статут ли си в математическата гимназия, това естествено го казвам с хубаво, не с лошо, и да спомене някои имена на учители, които са ти помогнали много за твоето развитие преди да влезеш в математическата гимназия и сега, защото те винаги остават учителите като имена на заден план. Искам да се чуе техните имена, защото да бъдеш това, което ти в момента, най-голяма заслуга има твоите родители, които, пак казвам, и ни много скромни, работливи хора. Гледах предаването, което беше преди известно време в Нова телевизия, но никъде не се споменава за учители. Все едно учителите ги няма в твоето развитие. Значи, колкото и какъвто и самороден талант си, ако няма хора, които те подкрепят, няма хора, които вярват в тебе да ти покажат правилния път, няма как родителите да бъдат междувременно и родители, учители да бъдат всичко зле. Да, те са ти подкрепата, но все пак имената на учителите, преди да влезеш в математическа, това е важно да ги чуем. Първият въпрос, който беше за специалния статут, мисля, че не е, и се надявам да не, защото не... Аз като гордост иска да го кажа. Не си ли гордец с тебе? Да, като гордост, да. Да, но... това е специалния статут. Всички, когато гледат, да знаете кой е радостин. Да, да. От тази гледна точка, да. Но в същото време аз самия се опитвам да насъдя тази идея. Не ме гледайте като нещо по-специално. А правете да бъдете като мен, може би. Да, именно. Взимайте примера, за да можем всички да сме тук еднакви, успешни и така нататък, а не да, нали, този е по-велик, другия не. Всичките си имат някои в информационни технологии, други другаде, таланти. Колкото до учителите, дори съм имал интересни разговори с учители, които са ми казвали, че се гордеят с мен, че в същото време пък не биха искали да им давам така медийно... Нали, присъствие. Ами защото личен избор, не знам, но аз все пак ще спомена имената им на повечето, които са в математическата гимназия, и не само. Всъщност ще си позволя да започна от преди това, така иначе поиска да споменавам имена. Още в началното училище мисля, че най-важните ми там учители бяха началната учителка, която от първи до четвърти клас ми беше класна, тя се казва Анелия Давидова. А къде е била госпожа Давидова? В кое училище това? В училище ОО Никола Вапцаров в село Баротин. А, в Баротин, браво! Да. Още ли е учителка госпожа Давидова там? Да, тя е учителка, още там, тя е от първи до четвърти клас класен, начален ръководител. Тя има и сестра, между другото, Сълза се казва, Сълза Камберова, която пък ми беше класен от 5 до 7. Пак там. Пак там, аз си учих в Баротин. За мен ще бъде интересно да срещнем с тези учителки двете. Да. Като се оправи времето, може да го направим. В Баротин, след което дойдох в математическата гимназия, класната ми, която е и учителка по английски, която е прекрасен човек и така много морален, много примерен, казва си Гергана Петрова, може да се чували за нея. Не съм чувал, но сега всички чуха вече за нея. Учителката ми по информационни технологии е госпожа Мария Василева, която ме напътства през всичките олимпиади, ученически състезания и така нататък, където имам, нали, някаква нужда тя да ми каже преди години какво е било, за да знам как да се подготвям за ученическите ми участия, защото аз имам извън ученически, но конкретно за ученическите тя постоянно ме напътства и така нататък. Бих споменал и госпожата по български език, която покрай азбук и емейл, нали, си имам разговори с нея, тя се казва Мария Хаинова. И така, всички останали. Госпожата по математика, тя много, много, много добър специалист. Петя Велкова, тя доста така... Чрез нейните уроци, нали, в информатиката има много математика, така че няма как без математиката. Има ли учители, без да не споменаваш имената, няма да ги излагаме, които могат да научат нещо от тебе? Защото ти си толкова много напреднал, че едно време на такива деца им казах им Вудърли Кинг, защото все пак, нали, това са деца, които надмогват възрастта си, годиници и така нататък. Има ли учители, които казват, нали, няма да ми споменаваме имената, но има ли учители, които ти самия чувстваш, че те търсят да могат и те да повишат тяхната класа? Защото ти си от новото време, те са от другото време. Ти си толкова напреднал в нещата, в които занимаваш, че сигурно
скоро време, ето тук, аз се оказа, че ви се познавам с Любо. Любо Владимиров беше на гости, който се писа с Илон Мъск. Момчето, той е мъж вече на 26 години, докато ти си на 15. Тоест ти вече изпреварваш и идваш на възрастта на момчетата, които ти първо почват да правят тези неща, които са с години по-големи от тебе, а ти на много по-нисък възраст, ти от 9 годишни почваш да занимаваш. Има ли така? Виждаш ли го, че някой учител иска да нещо да разбере от тебе, да научи, ако трябва? Да, има го. Не казвам дали конкретно в математическата или било преди това. Но със сигурност има. Но пък и не е лошо, в смисъл, аз се радвам, че има учители, които и те не може да са винаги актуални, нали, може да си специалист по какъвто и да е предмет, пък нещо да не ти се отдава с технологиите и така нататък. Така че това не е нещо лошо. Не е лошо, аз не го казах с лошо. Това е един процес за има го това и аз се радвам, че го има и се опитвам на когото и както мога да помагам. Добре, всичко това, което стремна да правиш, то някога ще изригне в нещо огромно голямо. Как виждаш себе си твоето бъдеще, като някакъв човек, който ще направи гениален продукт, който ще прославиш България, като някакъв мислител, мисия, който помагаш на хората и им показваш възможности към нещо, което искаш да станеш много богат и много известен. Защо си това го правиш и продължаваш да го правиш, защото то ще изригне в някъде в нещо много хубаво? Богат и много известен, не ми е това целта, да, не ми е това целта, защото може би това е постпродукт на много така хора, които са разработили нещо и после то е станало известно и после те самите са станали богати и известни, но това никога не трябва да ти е само целта. Пък и нали, богат и известен е до време. Ти се някога, това ще свърши. Да. Също така не се приемам и като някаква месия, която нали, ще направи нещо, но пък ще се радвам да направи нещо, което дали, да е много полезно, да е много... Ти ги правиш нещата, които са полезни вече, да. Те се използват, така че... Да, и те първа те да стават все по-използвани, все по-нови неща, които са по-важни за хората и така нататък. И ако трябва да го обобщя, нали, моята цел като цяло, още като малък, така, нали, детска мечта ми беше да започна да имам компания и така нататък. И сега тази мечта, много деца губят детските си мечти и казват, че ставам аз Спайдърмен и така нататък. Моята детска мечта не се изгубила, тя даже е еволюирала. Аз си продължавам с това да си имам, нали, компанията, която обаче да е, нали, и полезна и да не се стреми просто към това да е някаква богата и така нататък, ами да е наистина нещо хубаво. Аз пише, казваш, ще бъдеш по-полезен на Марс, не го каза. Понеже споменах, че правиш програми, които машините да разбират хората, да не стане така, че след време хората да станат само една биомаса и всичко да се замества от компютрите, да няма нужда от работници, да няма нужда просто хората да правят едно съществуване, което трябва наистина да бъде като биомаса, до такава степен да се развият машините, че в един момент човек дори да стане излишен. И наистина да има трайно намаляване на населението, защото няма да има нужда с кого да занимава, няма как да се препитава, няма с кого да живее. Както с повечето неща, така и с това до някъде си зависи от нас. Ние ги правим също с тези машини и, нали, аз ги правя, нали, до някаква степен изкуствен интелект и така нататък. То е голям дебат също с какво ще се случи, дали ще ни иземат работата или пък ще са ни полезни. Нали, има ги тези теории, в които машините реално взимат повечето професии и така нататък, но се създава така, по друг начин се изгражда обществото, че хората дори да нямат работа, да реално да не им е нужна те да се възползват това, което техните машини са направили. Тоест, ти притежаваш машината, която ти върши работата, нали? И така. Но това е доста голям дебат, в който не искам така да се натрапвам, защото има и едната страна, която е правилна, и другата страна, която е правилна. Няма едно такова смислено решение, нали, да си каже така ще се случи и то така да се случи. Добре, нещо по-лесно тогава. Ти, предполагам, се наблюдавам много компании, едва ли ще го кажеш, пък едва ли няколко компании, които наблюдават как се развиваш, ще ти го кажат. Те си имат икономически шпиони, които следят всички мозъци на България. Как виждаш твоето бъдеще? Свърши средното образование, какво случва там на теб? Каквото си иска да се случи? Как виждаш развитието след 3 години? Ти си 9-ти клас, те 3 години ще минат като един миг. Какво се случи после с Радостин Чолаков? Какво му се иска на Радостин да случи с него? Първо, за тези 3 години, докато свърши средното образование, аз ще продължа по тази си формула, по която се движа до момента, да извън училище, да бъда активен, да си развивам проектите, да си развивам идеите, да имам все повече идеи. А след като свърши,
средното образование. Предполагам, че ще трябва да мина и висше образование. Mm-hmm. И тук вече идват интересните въпроси. Сега, в България ли искаш да учиш или извън България? В България ли искаш да правиш компаниите или извън България? Ами, доста... Радо, само една скоба. Това е важно, защото такива хора като теб мотивират и дават съвсем друг облик на България. Не е се също да отидеш в Оксфорд, защото до сега, които са отишли еди къде си, те си връщат трудно. А когато има хора, които остават, те дават някаква надежда за бъдеще, че човек може да е много интелигентен, да прави страшно много неща, може да ги прави от тук. Всяко стане невъзможно за живеене, никой няма да кара на сила да живеят, затова е дебата, но продължи. Да, ами точно по тази причина аз винаги съм го казвал, защото едва ли не до момента ми някак си пътя е такъв, че няма значение, че съм от родопско село, няма значение, че съм се учил сам, в крайна сметка доста неща са се получили и мисля, че може това да се продължи, т.е. за самата, да кажем, компания. Особено когато става въпрос за интернет, аз съм се шегувал и на други места, че ние ще бъдем в интернет, няма да бъдем в България или някъде другаде. Т.е. Няма значение откъде го правим това, но дори за самото образование и така нататък, аз винаги съм казвал, че няма голямо значение географското положение и така нататък. По-скоро да имаш мотивацията да седнеш, да си учиш, да си работиш и така нататък. Сега, разбира се, не казвам голяма дума, защото всичко може да се случи, но ще се постарая да... И това ми е като цел някакси и съм го казвал, че бих се радвал след време България да е нещо като Силиконовата долина и да не казвам, нали, само там в Америка има големи компании и така нататък, или пък там в Германия има автомобил, производство и така нататък, ами да има нещо и в България, което да е такова силно, наистина силно. Говориш като IT специалист, като политик, не като IT специалист, понеже каза тази айди край, последно изречение, наистина някои думи за родителите и за сина и за брати, който върви по твой път или не върви, не става ясно, по-малки от тебе, само някои думи за родителите и за брати и да приключим. Родителите ми, така, и така казвах имена по-рано, да, пак да, ще кажа имена, да. Баща ми се казва Лозан Чулаков, майка ми Стефана. Те са си от селото ми и си живеят там, село Баротин. Прекрасни хора, много ме подкрепят в абсолютно всичко, дори понякога да не разбират какво правя. И понякога се е случвало да ми се карат, че достоят много късно на компютъра, но не им се сърдя, защото те си в правото все пак мислят за моето здраве и така нататък. Братчето ми, той в момента е четвърти клас, учи си в селото, село Баротин и... Върви ли по твоите стъпки? Това е важното. Да. Върви. Сега тази година, тъй като от четвърти клас започва така по-сериозните състезания, участва на различни състезания, математика, информационни технологии, дал съм му един лаптоп, на който да може да си прави той различни проектчета, казвам му, прави, нали, защото по-малките деца обичат, нали, да си играят така на игри, казвам му, нали, дори да играеш, отдели няколко часа да правиш нещо друго. Защото на моята идея е винаги, че родителите ми и други по-стари хора са казвали, ама нали ти на този компютър какво правиш, нали, когато не го разбират и те си мислят, че аз просто си губя време на компютъра. Да. И аз когато вече им докажа, че нали, правя нещо смислено, тогава те го разбират и това казвам и на брат ми да направи. Нали, играй си игрите, но после направи нещо, което да е полезно и той предполагам, че... Това е добре, има реплика на Чулаков лош един младши, така че това е добре. Да. Страхотно, много ти благодаря, беше ми много приятно, много интересно. Дано зрителите не са звъняли, защото им било интересно или пък тематиката им не е ясна и от теб се е разбрали. Винаги си добре дошъл тук, вече когато имаш възможност, пак да ни гостуваш. Това беше от нас, уважаеми зрители, с Радостин Чулаков. На мен беше страхотно, приятно и интересно. Приятен уикенд ви желая на вас. Аз с вас се видим отново в понеделник.